Здравейте, ето ни на следващия ден. Днес със семейството сме дошли да видим един фестивал на цветята. Тук беше много близо до нашата вила, където бяхме отседнали. И сега ще разгледаме цветята заедно. Готови ли? И сега ще си купим билети. Тук продават и цветя. Има доста хора. Както винаги. Ето го и входа. Бяха стоварени толкова много автобуси, че просто не можете да се представите. Надявам се да е красиво вътре и се надявам да ви бъде интересно. О, зимбюли! Мишчица! Кюпче! Тук с шишарчици, декорирано. И от дети булька? Садим, че го шипва? Някой реве не иска да се снима. Була, тоги бу, бе пони ня, хаба. Тоги кон, тоги. А, кроге не. Аж бу кого де, бу чикан. Искаш? Искала, ма, чо ми цага? Чо ми цага, обсуван нампенен га. Я да видим кое това. Ту-ту! Трактор, трактор. Кроме, е трактор, трактор. Вау! Митро гайка? Направо! Уха е страхотно! Двореца на Елис. Алиса в страната на чудесата. Тук се снимат. Вау! Страхотно цяло поле. Сега ще качим нагоре и ще направим един кадър от високо. О, като фигурки се виждат. От високо като ги погледнете имат фигурки. Пеперутка, сърчеце. Страхотно е. Уха е невероятно. Я ги чути си дени. Я да видим динишка. Хе-хе-хе.
Видя чок на клетку. Тук има някаква сграда вътре с цветя. Я да видим какво има. Така на бързичко. Вижте каква голяма градина. Вау. Можеш просто да се снимаш, да? Какви са тези цветя? Аз не познавам много цветята. Всички се снимат. Тук леличките и чичковците си изкарват снимки. Явно са се снимали някъде. И сега ще им дадат. Ще им дадат снимки. Ам пак доли, джак редно. Я поджана. Ето поредното поле от тоалета. Много е красиво. Един тругалька. Има и фонтанче. Не едно сърце, на което можеш да се снимаш. Вижте колко! Цели 4 с различен цвят тоалета. О, това е направо уникално. Оранжевото ми харесва и е това жълтичкото. Страхотно е! Разбойниците! Ако можех да придавам и аромата. Интересно ми е в Европа, знам, че също има такива полета с лалета или полета с рози. Интересно ми е дали така масово хората посещават тези места и се снимат и се разхождат със семействата си. Най-вероятно и там има доста посетители. Ако някой знае, напишете долу в коментарите. Влизаме в друга част с малка градинка. Тук няма лалета. Вижте какви цветенца. Тези цветя. Какви са и те? О, това го знаех като цвете, ама. Как се казваше? Имало е и чери блосъм дръвчета. Но вече са почти са опадали цветчетата им. Ко ти ирам я арая? Моля. Място за отдих. Това тук е напоителната система. Вау! Wow.
кученцата са много сладки. Това е гигантско кученце просто. Чакан, а, иго кияла, борасек. Иго кияла. И те птиците са много красиви. Опашките им са направени като две градинки. Шарпуйна. Вижте това цвете. Това цвете не яде ли комари и паяци? Имаше някакво подобно. В нашия район редовно правиха такъв фестивал на цветята, но заради коронавирус последните две години нямаше. Има и насам, има и насам. Е, тук ми се вижда по-хубаво. Вау, тези тук са огромни. Банани. Тук в парниците няма много красиви. Даже бих казала, че въобще не са кой знае какво. Ето ги тези пак фуниките. Не са май от тези, които ядат комари. Тези са просто такива фунийки. Кого храниш, че? Яренце. Българя мал яре. Яре. Яря мого. Селските деца се радват на селския живот. Не сте виждали такива животинки. Браво, Дени! Много кило! Яренцето. Та мъничко още. Селското дете харесва животинките от село. Много сладко яренце е това. Виж шоган де шоган. Едно ли чекам чаго и сам? Те е болело. Я не могу, я не могу.
пазарчета, храна. О, чиз! Чиз, това е рибки. Да, да мога ли това? А, не ги мога. Мас ми да. Мога ли? Ча ми да. Чиз е. Чиз. А па мога мога со? Уно. Чиз мога. Да, мога. Muss ein nach einzig mal machen. Pumpkin. Huber? Pumpkin, oh, Pumpkin. Pumpkin. Pumpkin Cheese. Bei Octopod. Machst du? 문어 당연히 맛있지. 아니 아니야. 오, 사실 이거 100급? 문어잖아. 예, 5,000원입니다. 한 묶음에. 네, 어머니 우리나라 거예요. 쓰리세 묶음. Котлона направо се готви тук на пазара. Тук има някакви хавлики, изтривалки, нещо. Тя дюхам гайде куя. Пенгуги ми хакала върли. О, with butter. Масълце и след това октопод. Октопод масло. Дани! И последните фигурки тук. Горе-долу пообиколихме парка. Тук пак се снимат с някакви сърчица. Всичко е в сърца. О, добре, ще излезе снимката тук. Групова снимка. Тук наистина добре става. Фестивалът е точно до брега на морето. И само вижте гледката. В момента има прилив или отлив. По-скоро отлив. Тръгваме си. Окончен год, не? Наган код. Тръгваме от тук, отиваме да видим морето. По-отблизо. Ето ни на брега на морето. Да подишаме малко морски въздух. В момента е отлива, затова няма много вода наоколо. И бреговата ивица е много голяма. Ние сме пак тук в нашия любим район, Теан. Ако помните, аз имам много видеа от тук. Тук има мокра ивица, което означава, че водата идва до тук някъде. Но в момента се е отдръпнала. Знаете, тук си има големи приливи и отливи на това море. Какво намерихте? Молчажа са? Куке?
아! 좀 진한 거. 마쿠라체. 움직이다. 오, 간다, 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 Вижте, имат специално облекло. Ето ги моите хора идват. Има страхотен аромат на море. Тук ще завърша нашето видео. Благодаря, че бяхте с нас. И харесаха ли ви лалетата? Напишете ми долу в коментарите. О, страхотен морски пейзаж! Та-дам! Чао и до следващия път! Дойдохме да хапнем сладолет. Много приятно кафе местно е. Теменушка. Can I see? Yes. И американо. Как е айскрима, Дани? Найсо. Седнахме отвън. Да направим една кратка разходка из кафенето. Коня. Тук може да се дойде с пренощуване. Има такива нещо като вила. И също са направили малко кафене с такъв по-специален сладолет. Видяхте колко красиво ни го поднесоха. Това всъщност е кафенето отвън. Mm. 맛이 어떻습니까? 근데 이거 어떤 맛이지? 잠깐만. 괜찮습니까? 되게 아는 맛인데 뭔지 모르겠어. 녹차. 녹차 아니고 약간 손님자라고 해서 우리 검정색 콩. 콩 같은 거 같아요. 달아놓은 거. 콩. 쿠키가 아니고 약간 맞아, 그런 콩. 되게 건강한 아이스크림입니다. 너무 그래서 특히 카페네테 които са сред природата. И са много приятни. Може да седнеш навън, да слушаш птичките. Не играхте ли се? Руло е джимен, нега ту руло косте джике. Не играхте ли се? А. Катарутка. По-добре да сме сред природата, отколкото да са на телефоните. Вижте какво красиво дърво има там. Какво ли е това дърво? Прилича много на корейската мугунхуа, традиционното им цвете. Но не съм сигурна дали е точно това. Да, Игон, мугунхуа, а? А?
뭐? 이건 무궁화 아니야? 아니 무궁화 아니야. 아니야? казва, че не. Понеже ме попитахте и за Великден, да ви кажа какво стана. Тази вила, в която бяхме днес, сме я резервирали може би преди 2-3 месеца и аз въобще съвсем изключих, че по това време е Великден. Така съпаднаха с датите, че няма да можем да празнуваме въобще Великден. Първо, нямам боя за яйца. Всичките ми резерви, които бях донесла от България, ми свършиха. А иначе бяхме поканени от посолството. Тази година ще има събиране. Всъщност всички българи, които живеят в Корея, са поканени. Получихме имейл, но за съжаление се получи така, че ние сме на път и няма да можем да отидем тази година. Иначе ще има храна, която се осигурява от българския ресторант Зелен и се обзалагам, че ще е невероятно вкусна. Ще има и боядисани яйца и въобще други българи, които много давно не сме виждали. Много жалко, че ще изпуснем това събиране. Много съжалявам, че не можах на време да се сетя, че по това време е Великден. Но, какво се прави? Така се получи тази година. Поне попътувахме, малко си починахме и видяхме тук-там някоя друга красота. Беше много приятно тези дни. И се радвам, че и вие бяхте с нас. Ще се видим отново в следващото видео. Вече наистина чао от нас. И до скоро. Ти беше към гриз ставим, да? Я ви съм шисо.농담이야, 농담. 지금 누가 나오고? 나 여기 있는데. 어, 여기 봐봐. 너무 красив декор. 이 맛.